Като част от своята програма «Мисии в градовете», ЦАСД в Южноафриканската индийско-океанска дивизия е избрала Луанда, Ангола, като най-големия град, върху който да се фокусира. Ангола преживява ужасно време през гражданската война, която продължила повече от 20 години, но ние благодарим на Бога, защото страната се строи наново и Ангола е оценена като една от най-бързо растящите икономики в света. Смиряващо е да се види как хората на Ангола жадуват за Божието Слово. Историята на Луанда за Христос в Ангола не би била пълна без свидетелството на сестра Идалина Ленге, чиято кола била простреляна от крадци, докато тя пътувала за да евангелизира. Крадците стреляли по нея от късо разстояние и откраднали всичките й принадлежности, включително Библията и материалите от Луанда за Христос. Но ние благодарим на Бога, защото тя не била наранена. Знак, че чудесата наистина се случват днес. Чудо е, че сестрата е жива днес. Те простреляха колата и докато тя беше на евангелизаторска работа с материалите от програмата Луанда за Христос, но Бог я запази. И това са изключителни опитности, с които Бог показва своята мощ да опазва своя народ, за да успее програмата Луанда за Христос тук в Ангола. Славя Бога, че запази съпругата ми. Ако не беше неговата закрила, моята жена щеше да бъде мъртва днес. Искам да благодаря на Бога, че съм жива днес. В този съдбоносен ден всичко можеше да се случи. Так му бях излязла от банката с празни ръце, понеже банката беше пълна. Бандитите ми следели отдалеч. Бях похарчила много пари, защото носих материали и библии за кампанията Луанда за Христос. Отивах с колата си на евангелизациите, за да доставя библиите и материалите за Луанда за Христос, когато разбойниците започнаха да стрелят по мен. Аз казах само: Господи, спаси ме! Куршумът мина през прозореца само на няколко сантиметра край мен и премина през дясната врата. Благодарна съм, че съм жива днес. Силата на молитвата никога не трябва да се подценява. В писанията си сестра Елън Уайт казва: не сме в безопасност дори за минута без молитва. Правейки молитвата начин на живот, е това, което спасило живота на сестра Идалина Ленге. Докато работата по печелене на души продължава, е ясно, че Божията ръка държи контрол и ние му благодарим за успеха, който се случва в Ангола. В края на тази кампания, в края на декември, църквата очаква да кръсти 3 пъти повече нови души само в Ангола. Кръщенията и чудесата, случващи се в Ангола, във връзка с Луанда за Христос, не биха били пълни, ако не се спомене за манната, която пада всяка сряда и петък в адвентната мисия в Намба, в южната част на Ангола. Манната пада в тази поразена от сушата област от 1945 година и ние хвалим Бог, че е предоставил на своя народ. Ние винаги сме имали лош урожай в тази област, но Бог винаги се е грижил за своя народ. Моята сестра може да свидетелства, че те са оцелели благодарение на манната, когато са били трудни времена за мисията на адвентистите. До ден днешен хората все още ядат. Любопитството убива котката. Затова директорът на Сит Медиа, Нол Зибанда, посети района в южната част на Ангола, за да получи информация от първа ръка. Както се казва, проверката на пудинга е в яденето. Ето ни в станцията на адвентната мисия в Намба. Дойдохме, видяхме, усетихме аромата. И сега аз за трети път проверявам, за да ви убедя, че това действително е небесна манна. Вкусът не мога да го опиша. Нищо от това, което някога съм ял, не може да се сравни с него. Толкова е хубаво. Аз също дойдох да опитам манната. Наистина не мога да опиша, що за вкус е това. То е като мед, като сладкиш. Наистина нямам думи да опиша с какво мога да сравня този вкус. Точно така. Не знае как да го опиша. Знае само, че е бяло и сладко, а истинския вкус не може да се сравни с нищо. За тази история, за Намба, прочетох в една африканска книга.
Разказах я на децата си, когато пораснаха. И когато разбраха, че ще отидем в Ангола, казаха: мамо, това ли е мястото, където е падала манна? Казах: да, това трябва да е в Ангола, но не зная къде точно е това място. Но когато пристигнахме тук, в Ангола, разпитахме за това място и ни казаха: да, в действителност това е тук. И до ден днешен все още манната пада. Щастлива съм, че посетих това място. Взех няколко зърнца и опитах. Много е приятно. Когато ядете, това е като нещо смесено с сладък аромат. Затова не можете да обясните какво е това. Но то е много вкусна храна. Вау, това наистина е забележителна опитност, защото навсякъде се носят истории. Слушах за това. Опитвах се да намеря в Google и, разбира се, когато намерих, фотографирах този малък фрагмент. Даже след като го видяха, колегите ми имаха съмнение по този повод. Но тази сутрин пристигнахме тук и аз до този момент не мога да повярвам, че се намирам на това място. Имаме нещичко тук. То е малко и твърдо, прилича на изсушена пудра захар. Много е вкусно, много е сладко. Историята за падането на манната в адвентната станция в Намба, южните райони на Ангола, е започнала преди повече от 50 години, когато в този район имало глад. На селските жители се е налагало да вървят на дълги разстояния, за да се здобият с храна. Тези, които се събирали малко, са се изпотявали, докато щукат събраното царевично брашно, възможно най-ситно. Това е много трудоемко занимание, но работата е трябвало да се свърши. Мисията била разрушена по време на гражданската война в Ангола, която продължила повече от 20 години. Когато мисията била разрушена от въстаниците, манната спряла да пада. Започнала да пада отново едва след като мисията била възстановена. Това е живо чудо. И всичко това ни показва живото присъствие на Бог. Тази адвентна мисия е трябвало да бъде съхранена всички средства. В същия ден, когато мисията била посветена на Господа, паднала манна, както не е падала никога преди, и общността била в ужас. Аз съм се родил на това място, израснах на същото това място и бях свидетел на чудното падане на манната. Но нещо, което наистина ме обезпокои, беше едно твърде голямо чудо, което се случи в края на 2010 година. След като мисията беше възобновена, се случи огромно чудо. Маната падаше в такива количества, каквито никога по-рано не сме виждали. Тя падаше от тази страна на църквата. Падаше даже на планината. Цялата земя беше покрита с манна. Това се случи във времето, когато мисията беше възстановена. И хората се чудиха. Задаваха си въпроса: защо преди това манната никога не е падала в такова количество? Хората се изплашиха. Ние трябваше да излезем и да ги призовем да излязат и да съберат манната. Но те се отказаха, страхуваха се, защото беше твърде много. Работната площадка беше покрита с манна. Хората се страхуваха да излязат от домовете си и да я съберат. Само малки деца идваха и събираха. Когато информацията стигна до Съюза, пастор Теодоро и пастор Жилберто от Бразилия и пастор Сабина от Португалия дойдоха, за да засвидетелстват чудото, защото манната оставаше на земята. Когато пристигнаха, им показаха какво се случва в действителност на това място. Манната падаше както никога преди това. Някога в миналото имало глад в тази област. Хората нямали храна. Те решили да постят и да се молят на Бог. Пастор Секе Секе, районен пастор, който бил и директор на мисията, отсъствал. Наоколо били само жени. Нямало храна. След 3 дни молитва те получили манна. Малко момиченце се приближило до този храст и намерило нещо необикновено, което приличало на хляб, бяло на цвят. И тя срещнала 2 мъже, които й казали: вземи и яш. Тя яла и взела малко за вкъщи. Когато родителите я видяли, казали: какво е това в ръцете ти?
Тя казала: не зная, но аз ядох от това. Те й казали: хвърли го, не го яш. Но аз вече ядох и двамата мъже, които срещнах, ми казаха да ям. Те тръгнали и започнали да търсят мъжете, но от тях ги нямало. Тези мъже били изчезнали. Тогава хората излезли и започнали да събират манната и да ядат. Тя падала всеки ден, освен в събота. И същата тази манна пада и в наши дни, в сряда и петък, ако не вали дъжд. За съжаление, когато дойдохме днес, през нощта беше валяло, но манната падна и все пак не се отдаде да намерим малко от нея, като доказателство, че тя пада. Нямам думи да опиша какво чувствам сега. Аз действително мога да цитирам какво каза друг пастор, когато проповядваше за манната, която израелтяните видяха в пустинята. Той каза: когато те я видяха за първи път, просто се зададоха въпроса: какво е това? И сега аз имам същия този въпрос, защото не мога даже да опиша това. Това е чудо. Това е чудо на чудесата. Падането на манната в Намба, в мисията на АСД. Когато членовете на църквата не са в добри отношения с Господ, падащата манна не е бяла, а с цвят на кръв и много горчива. Падането на манната е свързано също и с вярващите наоколо. Ако в това събрание един от вярващите не работи добре заедно с Бога, манната тази седмица ще бъде горчива. До тогава, докато стане съживление между хората. Добре е също да се помисли на това, че когато Валенте, администраторът на това място, живееше в грях, падаше манна, но тя не беше вече бяла, както е днес, а беше бяло-червена и по тази причина на хората, които я опитваха, тя беше горчива на вкус, поради греха, в който живееше администраторът на това място. От този момент ние разбрахме, че Бог е този, който праща манната. Тя е вкусна и сладка, когато Божиите деца, живеещи тук, стоят в Неговото Слово, живеят според Неговите принципи. Ако някой някъде от хората, живеещи в тази църква, живеят според своята воля, а не според това, което Господ одобрява, манната пада, но е негодна за ядене. Горчива е и дори мени цвета си. Червена е. Бялата манна пада само, когато Божиите деца стоят в Неговия път, когато Божиите деца живеят според това, което Той одобрява. Чудесата тук доказват, че Бог е свидетел на нашия характер. Той води запис и е загрижен за нашия начин на живот, как живеем и на скрито, и на публично място. Той вижда това, което е скрито. И както в древните времена, когато Израел съгреши срещу Бога, бедствия дойдоха върху земята на Израел и по същия начин тук, когато в тази църква, особено водачите, се отклонят в грях, много хора страдат. Ние наистина живеем в последните дни. Чудесата, които се случват в Съюза в Южна Ангола, са живо свидетелство, че Бог съществува и все още се грижи за своя народ. За 34 градуса на юг, аз съм Норт Бонди и предавам от Намба, Ангола.